Какво, полицай ли? Няма такова досие, началник. Това не е възможно! Някой си играе с нас! Ти знаеш нещо, нали? Нищо не знам. Очите ти говорят друго. Горят предателски. Какво става? Сега Касапина ще размисли, лудо момче. Дявол да го вземе! Чакай ме, Джелял. Идвам. Вътрешен човек. Всеки делник от 21.30 по BTV.